предложение. Продължава работата на Народното събрание, гласуването на различни законопроекти още за парламентарния ден, като обобщение от колегите ни, които следят случващото се вътре в пленарната зала. Малко по-късно в емисиите новини Деян Дечев от БСП. Здравейте, господин Дечев. Добър ден на вас, на вашите зрители. Каква е позицията на БСП по отношение на президентското вето върху закона за адвокатурата? Кратък отговор, моля ви, блиц разговор да ви предупредя и вас. Вероятно, БСП ще подкрепи искането на президента за налагане на вето, тъй като има редица текстове, които са спорни. Предстои това да се разгледа най-вероятно в утрешния последен парламентарен ден на 50-то Народно събрание. Днес има, между другото, правна комисия, където ще се разисква този въпрос. Казвате за президентското вето, защото има текстове, които не смятате, че ще бъдат продуктивни. Дайте ми малко повече детайли, обаче имате тази възможност. Защо ще подкрепите конкретно ветото на президента? Кое ви смущава в тези текстове? Първо да уточня, че аз не съм юрист. Както и вие казахте, има правна комисия, на която ще се дебатира, ще го обсъдим това на група. Детайлите и подробностите, просто има текстове, които нарушават така и изземват част от правомощията на страните в ГПК в гражданския процес, така че най-вероятно ще подкрепим искането на президента за налагане на вето, но това ще стане ясно утре в зала с нашите мотиви. Има ли според вас подлагане на съмнение и риск на гаранциите на правото и справедливия процес? Ами, вижте, в последните няколко години това е, за съжаление, нещо като норма се получава, така че наистина в това отношение нещата трябва да са кристално ясни, за да няма такива съмнения. От нас зависи до голяма степен. От вас зависи до голяма степен редица неща, свързани с законодателни действия, имам предвид, като казвам неща, свързани с правораздавателната реформа, която до никъде не стигна. Сега имаме и отворена процедура за избор на нов главен прокурор. Процедура законна, между другото, наистина законна, от членове на Висшия съдебен съвет с изтекал мандат. Имате ли вие позиция по темата? Обсъждана ли е изобщо тази тема? Защото допреди седмица, седмица и половина не бяхте я обсъждали, а тя е една от ключовите теми, ми се струва. Точно така, процедурата е отворена и върви в момента. Нека да видим как ще завърши този процес. Какво значи това? Да изберем главния прокурор в тази процедура и ще му мислим после, след като така, вече е избран. Така или иначе, това ще бъде вече и до голяма степен въпрос, който трябва да бъде решен и да има мнение в 51-то Народно събрание. Знаете, че утре приключва мандата на 50-то Народно събрание. Наясно ли сте, като имам предвид народни представители, че вие разполагате с възможността да стопирате тази процедура, ако смятате, че тя е законна, но не легитимна с оглед на изтеклия мандат на членовете на Висшия съдебен съвет? Това и тази тема може да бъде коментирана и могат да се вземат решения, ако има, например, извънредно заседание или ако въпросът бъде поставен за решаване от нас. Към този момент няма такава опция. Има такава опция, тя е да съберете 48 подписа някои формации. 48 подписа са ви необходими само за да внесете питане, тълкуване, искане за тълкуване от Конституционния съд. Когато и автоматично казах, процедурата да се че няма такава опция, говоря за групата на БСП, тъй като ние сме 17 човека. Но може да инициирате разговор, подкрепа от други формации. Опитвам се да разбера защо депутатите разполагате с тази възможност, но не го правите, а същевременно говорите как процедурата е нелегитимна. В тази динамична ситуация, в този предпоследен работен ден на 50-то Народно събрание, виждате, че има много законопроекти, които бяха отлагани заради редица ненужни изслушвания и предстои да се произнесем по тях. Господин Дечев, от 3 седмици коментираме отварянето на процедурата не от сега в последния работен ден, но очевидно няма воля за нещо подобно. Както казах, не зависи само от нас. Бях ясен и категоричен. Но не сме виждали от вас такава заявена воля за събиране на такива подписи и такова действие. Вижте, това е някакво ваше мнение. Аз не мога да се съглася с него. Ние сме кажете да тогава, ако сте дебатирали казали, темата когато с други ваши колеги, споделете, че сте инициирали събирането на тези подписи. Няма такива разговори към този момент. Значи не съм аз тази, която нещо не разбира това, което казвате. Просто няма такава инициатива от ваша страна. Няма такава инициатива от нито една формация, ако това може да ви успокои по някакъв начин. Не е лично към вас. Задавам въпроса на всички. Аз искам само нещо да уточня. Кажете. Видяхте каква беше тази псевдосъдебна реформа, която беше направена. И може би заради това наистина нещата трябва да бъдат прегледани много внимателно, за да не се получава пак такъв фарс,
който има отражение и към моментната ситуация, и в ситуацията след няколко месеца ще има отражение. Господин Дечев, съгласна съм с вас, но с оговорката и забележката, че докато го обсъдите, докато се съберете, да не се окажем в ситуация вече при избран нов главен прокурор. И пак политическа риторика в посока на това какъв е този главен прокурор, какви съмнения надвисват над прокуратура, съдебна система и така нататък. То това е цялата сага. Когато предупреждавахме, че тази съдебна псевдореформа, която беше направена, не е работеща, не е компетентна, не е издържана, имаше над 50 становища против тази реформа, нали? Нямаше чуваемост, видяхте какъв е резултат, така че... Добре. Изненадахте ни с листи, господин Дечев. Защо предприехте този ход? Слушахме вчера Евгений Минчев да заявява своята заявка за участие в следващия парламент. Няма лошо, но защо заложихте на лица, по-скоро така познати на обществото, а не политици? Няколко неща, които са важни да уточним по отношение на листите. Изключително сериозен интерес, както от партийни сериозни фигури, така и от външни среди, което говори, че това, което успяхме да постигнем с цената на много усилия и компромиси, а именно обединението в ляво, наистина има своето значение. Господин Минчев няма как да го коментирам, тъй като той е номинация в Софийски район. Знаете, че аз съм народен представител от Сливен, но това е номинация, която е направена в нашите структури и минала по своя канален ред. Как да кажа, каква е вашето усещане за приемственост? Има ли нужда БСП като формация, като парламентарна група от господин Минчев като народен представител? Щом като господин Минчев е приел номинация, най-вероятно той мисли, че може да допринесе за някаква промяна в положителна насока. Вие мислите ли, дали, че може да допринесе? Това ви питам. Дори ако не е господин Минчев, някой друг да е, просто говорим за профила на човека. Първо, не политик. Няма как да коментирам господин Минчев, тъй като не го познавам лично. За това казвам. Не говорим за личността, само говорим за профила. Човек отстрани на политиката, който не е бил политик. Имате ли нужда от такъв човек и какво би допринесъл? Вижте, има изключително много други лица в нашите листи, които са били извън политиката, представители на различни браншови и граждански организации. Не знам защо е тая фиксация в господин Минчев, така че всеки един външен човек може да допринесе със своето различно виждане по редица въпроси. Няма фиксация, да ви кажа. Няма фиксация. Абсолютно добронамерено ви питам, защото това е ярко лице от обществения живот на страната. В това няма нищо лошо. Аз не го казвам предвид, с някаква негативна имам предвид конотация. Това, че не ме питахте, примерно, за доцент Наталия Киселова, за господин Минчев. Това имам предвид. Да, защото... Има достатъчно други авторитетни личности, които са в нашите листи. Еми той, господин Минчев, е авторитетна личност. Това по никакъв начин не означава, че не е. Като ви питам само за него. Успяхме да постигнем един сериозен баланс с много нови лица. Успяхме да обединим партии, с които само допреди няколко месеца бяхме така, мога да го кажа, опоненти в изборите за 50-тия парламент. 6 леви формации имаше в тия избори. Сега сме само ние, БСП, Обединена левица. Това говори за многото работа, качествена работа, която успяхме да свършим по отношение на лявото обединение. С кого бихте се коалирали след 27 октомври? Естествени партньори ли сте за ГЕРБ? Знаете за изявлението на Борисов от преди няколко седмици, което стана така любопитно за анализи. И мога да кажа, че БСП, Обединена левица, се явява търсен партньор от всички, тъй като в един момент, в който всеки говори за национално единение, обединение... С кого бихте вие обаче? Ние в лявото показахме, че можем да бъдем конструктивни и да водим диалог. Нашите естествени партньори са вече при нас, левите формации. Оттам нататък знаете, че ние имаме решение на нашия върховен орган Конгреса, че няма как да се коалираме с ГЕРБ и с ДПС. Ще търсим диалог по политики. Още в 48-то Народно събрание БСП подсказа правилната форма за излизане от кризата. Това е експертно правителство с национални приоритети, които да са консенсусно приети. Така че оставаме се на тая позиция. Финала нека да бъде именно националните приоритети, така както ги определяте вие. 3 такива ми посочете накратко. Първо искам да оставя малко изненада. Утре представяме нашите 100 национални приоритета. Програмата за ускорено развитие на България. Ще ви подскажа 3. Справени с демографската криза и с социалните неравенства. Благодаря ви, господин Дечев. Деян Дечев от БСП в ефира на Твоя ден.